днес в моя канал. Нещо ви ще играем Batman Arkham City. Това видео ще е малко по-различно и ще е гейминг. В харесате такива гейминг видеа, напишете хаштаг още гейминг видеа. И сега не се бавим, а да продължаваме. И хора, ето продължаваме. И хора, вече продължаваме. Ще си изберем. Ето скин, защото ми е най-любимия. И с това синя. Ай, с синя ще играем. И тук ние ще сме с жената котка и ще трябва да спасим Батман, защото Джокера го е хванал. Ето това зеленото ни показва къде трябва да ни е мисията и затова ще е вътре. Сега тук вътре не ни показва, тук трябва сами да направи, че мога да някъде дали има злодей. И тук продължаваме. Излязохме отвънка и сега ще прелетим там, защото разбрах, че мисията не е вътре, а е отвънка. Тук наблизо има много един питан ки. Не сме с Батман, защото там трябва има едни злодеи и ние трябва, там виждате ли ги, ние трябва там да отидем и да разберем там на код ли, какво. И тук гледате, трябва да разпитим и после да становим е така. Сфинкс. Чара в момента говори. Чики държи. Сега ние тук ги вбихме и сега трябва да отидем в някаква си кула, където е Батман. Тук трябва да има питека. Ето хората. Трябва да ги убием. Те трябва да ги убием. Трябва тук тихичко, хикс. Хикс. Тук трябва някъде да има питан. Някъде трябваше да има. Ето го пред нас. Трябва да го натиснем. Оста хора. Не ме затуча. Там ни показва, че е направо.
дошли някакви хора. Ето ги там. Трябва тук много да съм тих. Тук много трябва да съм тих. Трябва да го бия така отзад. Трима да убиваш не е лесно, но... Ето да как виждате... Няма вече. Сега трябва там да има потенки. Тук почти всичко в играта ти показва. Къде? Там някъде трябва да има още хора, но не е видео. Еди там долу. Те са трима. Майко, хора ще ме убият, Тук са много, аз мислех, че са само трима. Ама те тук са повече. Защото отзад дойдоха още. Да, ще сбатнам. Мале! Колко затворника има. Са еднакви. Са еднакви лица, са еднакви всички. Тук има двама са едни и същи лица. Това се стана като апокалипсис, ама има затворници, които са хора. Отгоре. Това не е се въртим в кръг, това е едно и също. И тук имаме в едно и също места. Пак и пак. Може че минах на това. Това беше първото. Да, пак се въртим в кръг, но то там ни показва.
тя за медиите не излиза, защото когато искаме да прелетим, само с жената котка не излиза. Искаме да прелетим и ето, натъкаме хикс и то нищо не прави. Тъкаме хикс и... Искам да ви покажа нещо. Когато искаш някъде да прелетиш с жената котка, чакайте само да ни даде, че никъде не ни дава за сега. Ето, там и трябва това да нацъкнете хикс, защото е така и нищо не мърда. Само с Батман можете така да си прелетите, ама ето трябва така да цъкате хикс. И тук трябва там да прелетим, не ни дава. Ето там сега ни дава. Я ви показах на Батман. Сега като вземем Батман, ще ви покажа и с него, че с него не трябва да цъкате хикс, за да се качи, защото това е жената котка и е малко по-трудно с нея. Не може да си вземете скин на нея, само на Батман. Gotham City. Хора, очаквате следващото видео ще играем Batman Arkham Asylum. Това е Gotham City, аз ще играя, а следващото ще е на Arkham Asylum. Там трябва да има едни. Да, ето тук. Вижте. Трябва да вървим. Направо ще скочихте към те, гледате. Не. Оле, тук пак са много хора. Сега пак ми показва, че сме на друга страна, а ние минахме в тази страна, която той ни показваше. Сега пак ще се въртим тук, не сме пак също не изпълним. Да, не сме. Май трябва да влезем вътре в затвора. Там. Тук не става апокалипсис. Хора, това беше от нас. Ще има втора част. Абонирайте се, дай палец нагоре. А от мен, чао!